Както знаем, където има паметник, ние навсякъде поднесваме цветя, независимо от кое време са, от кои събития, дали било политически или исторически. Защото, както винаги, от днешния ден се обявяват много конкурси, които завършват с награди. За сега започваме с първия, на следващия паметник, на последния паметник града, който пръв ми каже откъде произлиза думата паметник, ще получи поредния брой на списание Път, първи. Сега, венците, четата, Равнис, Мирно, първия венец от община Тутъркан, домакина на днешния ден. Сега, всички, които имат цветя, да поднесат на Тами Войвода, който е един страж на града и на самия бряг Дунав, а ние останалите с шапки долу, с едноминутно мълчание, спадане на колене и едноминутно мълчание да почетем паметта им. На колене! Благодаря ви. Четата, стани. Наложи. Сега, много ще говорим на брега на Пожарево, походната колона, ще уточним самия поход. Само сега искам с няколко думи първо да благодаря на старите кучета, както стана термина днес, защото казармата, ликвидирайки, понякога ползваме тая терминология, да не я загубим. Да благодариме на новите групи от Попово, от Търговище, от село Лъвино, от Исперих и на част от новобранците от София, които са за пръв път на този поход. Браво и добре дошли!